всички, аз съм Пламиче и искам да ви кажа тук някои неща. Значи първото от нещата е, че почвам да качвам в YouTube с регистрация или така. Така, за сега се пиша така, защото това ми е регистрацията. Тук с мен е Крипърман. Кажи нещо. Здравейте. Той неговия профил беше така, Крипърман. Как следващото беше? Gaming BG. Ама не, без мен. Без мен. Крипър Gaming BG, така ли? Да. Малко без. Ей, така му е неговия профил, а ето това е моят. Скоро, нали, посещавайте и доста често гледайте за профилите така. Ще ви го напиша в клипът, в който ще реша. Аз не знам как да слагам неща в описанието. Ще решим как ще ми е новият профил. И сигурно повечето клипове с мен ще снима. Да, повечето клипове са с него, най-често с него, но пък мога и с някой от вас, разбира се, ако някой има, който иска, да пише коментарчета. И добре, след няколко минутки горе-долу, като го кача това, ще снимаме на Hide and Seek в един сървър. IP-то ще го сложа в описанието, нали, Чакай, спирай. Да не забравя, да не забравя. И ще му пишете в YouTube налично, ако искате да снимате с него, той ще ви пише скайпа му и ще правите клип с него. Да, и така, обаче задължително и Крипърман ще участва, ако иска. Задължително. Да, ако съм тук. Да, и така, ще играем в неговият сървър, ако случайно пак си направи, защото му се преба. И така, аре. И той е хакер. Мъкни е. Това ще бъде за сега. И да, това ще бъде за сега, пък след малко очаквайте Hide and Seek, нали, скоро време. При го на пауза. Hide and Seek, айде. При го на пауза. Не, няма го спирам на пауза, айде.